Сега, оставаме в ресора на Вътрешното министерство. Тук при мен в студиото е професор Владимир Чуков. Здравейте, професор. Здравейте, благодаря. Ще си говорим за продължаващия мигрантски натиск, но преди това искам да ви попитам. Вие сте експерт по сигурност. Как се отразяват такива постоянни смени на главата на службите, на редовите служители? Има ли демотивиращ елемент? Въпросът ви е риторичен. Колегата преди малко спомена, че подобно нещо няма как да мотивира редовите полицаи, които работят в някакви екипи, местни, локални, в отделните дирекции. Общо взето, подобно нещо трябва да бъде гарантирано с продължителност, с устойчивост. И някакси нещата са логично. Просто подобен подход е деструктивен, неконструктивен по отношение на въобще тая сложна система, каквато е Министерството на вътрешните работи. Добре, влизаме в темата за мигрантите. Вчера беше разкрит още един микробус с 20 мигранти вътре. Напоследък виждаме все по-често такъв тип новини да излизат. За този път, за щастие, нямаме трагедия. Искам да ви попитам дали това зачестяване, нахващане на мигрантски поток се дължи на увеличение мигрантски поток към нашите граници или просто службите и въобще органите на реда започват да работят малко по-активно във връзка с евентуалното ни приемане в Шенген? Вижте, значи, нека да кажем, че от година на година натиска върху България като една от транзитните точки за по пътя, тъй наречен Балкански път, се засилва. Съвсем нормално е. Значи, първо, като цяло имате една Турция, която генерира ужасно много нелегални мигранти. И то е свързано и с турската икономика, свързано и с изборите, които са до година, местните. Нали, това е една много дълга тема, просто няма какво да говорим, но трябва и нещо друго да констатираме. Просто потока се премести от Гърция към България. Защо? Ами, това, което констатираме, че откакто на власт в Гърция е правителството на Мицотакис, практически там нещата са просто поети по един много различен начин, както беше на вас Сириза. Тоест Мицотакис започва да върши работата, която трябва да върши, да вършат неговите служби за сметка на българите. Така излиза. От 19-та година. Просто, между другото, цитирам един материал, който вчера излезе в едно специализирано издание, InfoMigrants. То е специално за българо-турската граница, което наистина се разкриват ужасни неща. Ужасни неща. Но, честно да си признае, четейки тези ужасни неща за границата, която ни разделя с Турция, идвам с останал с обещанието, че просто ние в момента някак си гоним хоризонта. Какво има предвид? Този материал е подписан от един експерт с холандско име. Ако си спомняте, миналата година, когато предстоеше гласуването на Шенген... Нидерландия беше страната, която ни... Тя беше едната. В същото време обаче, австрийците говорят точно обратното. Разбирате ли? Тоест, едните не спираха за нарушаване правата на човека. Правата на човека, които са идващите от Турция мигранти. И се описват неща, които просто очевидно не са верни. Биене, изнасилване, грабене, затваряне в клетки и така нататък и така нататък. Въобще, ето това е един огромен материал, който вчера излезе. Има снимки от Хармали, от насякъде. Тоест това е някакъв вид антибългарска пропаганда по темата Шенген? Абсолютно. Абсолютно. В същото време обаче... Това се води от нидерландска страна. Това е нидерландската позиция. В същото време обаче, австрийците са на друго, точно противоположното мнение. Те казват, вашата ограда е салфетка. Вие нищо не правите, не се състояние да ги пазите там напиращите мигранти. И ето тук е второто противоречие. Преди 20 дена в Виена на посещение беше Олаф Шолц. Основната тема беше миграцията. Сега в Берлин правителството вкара проект за олекотяване придобиването на немско гражданство. Олекотяване. Вече няма да има такива пречки. Този, който не е пожелал, не е придобил немско гражданство. Защо? Защото от немска страна излезе една много интересна статистика. Тях им трябва 400 000 работника годишно, нови работника, за да могат те да се върнат отново в една добра економическа кондиция. Говорим си за още от времето на Меркел, за нуждата там на Германия. Беше 800 000. От 800 000. Тогава индустриалния капитал на Германия каза 800 000, сега в момента са 400 000. И в един момент тези хора откъде идват? Точно това са хората, които
Ако погледнете, ето правени са много интересни интервюта в Хармани. Всичките до един искат да ходят в Германия. Добре, а каква е истината? От едната страна имаме момент, в който се води антибългарска пропаганда с очевидни лъжи. От другата страна Австрия казва, че нашата граница е разграден двор. Някъде по средата ли е истината? Ние виждаме, че мигранти минават през България. Знаем и за такива ситуации, в които е злоупотребявано от български технически. Нека да кажем следното. Все още България и Румъния се водят страни на втората скорост. И ще ви дам един аргумент. Не знам дали проследихте заседанието преди няколко дена на Макрон с френските посланици. Това е традиционно във всяка една държава. Когато той, според мен, инстинктивно, някакси подсъзнателно, сравни България и Румъния с Нигер. Да, неговата запита дума... какво ще направи Европейския съюз, да, ако такъв преврат се случи в България. Да, защо не кажа да речем преврат в Германия? Или преврат в Белгия? И в Нидерландия. Особено имайки преди, че Германия беше по-близо до преврат. Там хванаха преди няколко месеца. Точно, но той спомена България и Румъния. Тоест, това инстинктивно идва в съзнанието, че това са едва ли не болните държави. Това е въпрос на доверие, това е политика, това е геополитика. Разбирате, това е изключително сложна геополитическа игра. Ако погледнете някъде, повторим това, което сме показвали във вашето студио. Атинели Перея, това е потенциалната врата за навлизането на китайските стоки в Европа. Пристанището Пирея е китайска собственост. Така, 51%. Буквално при 10 дни или може би седмица сходно посещение направи Нарандра Модри, идвайки от Йоханесбург, индийски премьер-министър, който Мицотакис му каза, Атина или Гърция ще бъде вратата за индийските стоки към Европа. Ето, това е много сериозен геополитически и геоекономически интерес, който се връзва с нашето членство в заедно с това на Румъния в Шенген. Т.е. камионите директно тръгват нагоре, на север. Така че това са много сложни игри. Има ли според вас нещо вярно в тезата, че Нидерландия специално ще продължава да блокира България за влизане в Шенген? Именно заради този поток от камиони, който ще мине през България, би трябвало по този начин да се ликвидира изключителното значение на пристанището в Ротердам. Това е една от тезите. Една от тезите, мисля, че има някаква логика, но знаете ли, Нидерландия е една много интересна държава. Марк Рюте е традиционната десница, а от него се отцепи Герт Вилдер. Това е един човек, който е откровен ксенофоб. Той мрази евреите, мрази арабите, мрази мюсюлманите, мрази българите и румънците. Той дори имаше забрана за влизане в Обединеното кралство. И естествено, този човек се бори срещу, говоря за Марк Рюте, срещу своя опонент от крайната десница за електорат. Така че той много често устояваше тези позиции, именно благодарение на вътрешно-политическата конюнктура. Сега, какво ще стане от тук на след, не е много ясно, тъй като той е до края на годината. Но ако се постави въпроса за разширяването на Шенген, а вероятно това ще стане, имайки преди този материал, който се появи вчера, страх ме, че двете държави някакси няма да се промени своите позиции по отношение на това, което те направиха миналата година. Тоест, не искам да прогнозирам, но някакси тук е въпрос на българската дипломация, на българските много ясни приоритети. Да и се обясни на хората от Европа, че това е не само вътрешно политически проблем, това е европейски проблем. Последен въпрос. Очаквате ли, влизаме в есента, времето ще се развали, идват дъждовете, очаквате ли продължаване на този сериозен натиск по границите на мигрантски? Може би ще има спад. Винаги има една конюнктура, свързана с времето. Винаги е така. Зимата спада мигрантския поток. Но така или иначе в момента са в пъти повече хората, които искат да минат през България за Германия, отколкото речем беше преди 2 години. Дори миналата година бяха по-малко. Добре, много ви благодаря. Професор Владимир Чуков ни беше на гости. Говорихме си за натиска по границите ни, който със сигурност продължава да е силен, засилва се през лятото. Най-вероятно предстои намаляване през есента, но професорът каза нещо много важно. Очевидно е, че някои фактори в Нидерландия водят антибългарска пропаганда, опитват се да представят нещата по нашата граница не така, както изглеждат. В същото време очевидно е ясно, че България има проблем.